Пускай един варненски кучек пожелава.
Желание на кума продължаваме с една реченица. Само за Кулазли! Само за Кулазли!
да не се биете, да не се скубете, да не се удрете в околчината и така нататък, да не се дращите. Да видим коя ще е следващата буква. Може ли да броим? Нищо не се чува. Хайде, не се опръщте вече. Имаш си. Къде е тя? Къде е? Как се казва? Деко. Къде е половинката на нея? Иди, иди. Деко, изгоря моето момче. Изгоря! Пожелавам ви да си направите една хубава голяма сватба и заедно да създадете приказка. Бъдете много щастливи и всичко най-хубаво пожелавам. Специално за Нели и за Деко ще има едно по-пръшно бюро. За всички бургезли. Yeah.
сърце бие.